Мара на пушени. Аз съм World Plasman и с мен е Килера Про. И аз съм терорист. Защо съм? Добре, аз съм терорист. Knife Pro, Turbo Mod. Тук нямам дори пари, Да. Тук да пуска, тук като се убиваме, ни дава най-различни неща, в смисъл то са сървъри малко. Трудно. Що ме убива? Какво сега бях? Първи да дойде. Аз който да. Тук дори нямам пари, На този карта убива ми се и ще ни дава оръжия помощни, ама виж каква снимка, ела така да видиш каква снимка. Ай ще се гърми малко, ела така да видиш при мен, ела. Няма не мога да Вижте, аз мога да намеря. стрелям на някъде, слушай звука, ела да видиш каква снимка. Не мога да като ме видиш, просто ела да видиш снимка. Ето ма за теб. А виж каква снимка. Чай да откъде такова. Да се скрия. Чай ма да се скрие някъде. Ти къде си? Я не ма гърми такъв. Сега може ли да се гърми? Гърми бе. Малко ме спи, дори да не. Излезе. Секс! Сега защо не ми дава къде? Чакай като такуваш, като направиш още едно убийство, би трябвало да ти даде. Още едно. Айде, мен ми даде нов пистолет и сега на теб трябва да ти Ма даде. ти се разбира, бе. Сега Ако ме чекат. би убийство ли дава? Да бе, ако успееш да ме убиеш някак. Къде е? Ей бе, стига бе. Даде ми спина и после мамичката. Видете, не знае, аз те търся долу-горе, той е бил... Абе аз да гледам как минаваш покрай мен без да ми правиш нищо. Ама аз мисля, че са пред мен, човек. Покажи се, Ахини, покажи се, батко. То сървър е направен от Митака. Да, една моя биш манча. Що лагва? Аз с пистолет съм проя. Давай да те вкарам. Хубаво е върна мила ти с дърпе, няма толкова батарии. Какво казвам, бе? Гърмът. Взех най-тъпия пистолет в цялата игра. Компакт, бе, той е много хубав, бе. Хубав, ама за близък бе. Тук е. И бати хедшот. Пак, искам го. Взе ли го е? Не. Копе. Сега ще ми даде то дигъл и аз ще оправя това, че видиш. Още ти убийства е взимал дигъл. Голям си кон, наче. Компакт. Не, защо ФПС... да, защото тегля. Чай с претеглянето за... Чай, ще изчакам. Чакай само да намеря той. Чакай да снимам да гърбил една снимка. Чакай. Да ми зареди, добре, сам. Готов ли си, бе? Давай. Къде си, бе? Килер. Не мога да... Той може да гърби, бе. Искам да стигна до калашника, емката. Къде обикаляш там, бе? Може ли да някъде? Васи, килер, ако правиш... Дигъл най-после. Сега вече нямаш бутане. Аз с дигъл не мога да играя. Аз вече му викам револвер, защото съм с такъв стил. Кучи пак да те да за... Огън! Fuck you! На колкото оставихме? На 30. Нищо, пак съм с револвера. Абе как се качи там горе, бе? Ой. Къде ще, бе?
Да ма гърми що дигал. Чакай аз да го взема. Чакай аз да го взема да видиш какво. ФПС-то ми е 219. Аре, килер! Ух, че хедшот! Човек е днеска гръмък! Направо ме изгъл. О, сега ще настигам. Как бе 5-7 е хубаво оръжие. Да бе, хубаво. Малко е труден за игра, но е хубаво оръжие. Мара, ти! На колко си е? На 40. Аз съм на 30. Аз ти вкарах бая круши, ми трябва да си малко насрана вече. Огън. Ей, гарбач! Нямам патрони, отивам да пуша. Идей, ти си златен бе, човек. Златен, ма? Да търсим гръмък е, да търсим мъзък е. Виж па путка, а? О, то се върне, гръмни. Да бе, той е за титка. Хедшот искам! Стига бе, сега се дигнал. Сега ще изям. Чакай бе, ти ще ме издигнал. Чакай, нищо не си. Да бе, много ги да взема помпа. Помпата е много трудно оръжие, бая трудно се ме убиеш него. Той не на място е тъгъмня. Взех ли си нещо? Не, аз... На колко си бе? 58. За тебе кой не росен? На колко? What? Защо ми даде до пищака сега? Добре, това е О, гадно. той на двата отбора смесените оръжия, бе. Много го мразя това място, къде съм. Огън! Добре, стрелям, те не те учвам, много интересно защо ти е. Да, бе, абе, тези двата пищака стрелят на различни места, бе. Защото две различни ръце ги държиш. Какво стига ма гърна. О, ти с бавната помпа, гледай сега какво направя. О, абе, то ти бавната, бе. Не гледа се близко до мен. Значи ще я вкарам в газа с помпа. Беда, килера ти! Помпа! Ти я забеди. Ти вече вдегна место. И сега до колко играем, докато вземем всичките оръжия? Кой вземе максимално? What? О, човек! Направо ми изкара акъла. Човек! Вече играя с помпа, аз не знаех, че е толкова точна. А, не! Абе, тъс по-смотана. Какво с помпа бия хедшот от 10 метра. Ама аз съм рисувал някакъв грозен скин, дет ма разсейва. И взех някакъв насран пистолет. Дели фасила? 5-7, да. Какво става, ахи? Хубаво дна. 5-10, че с много патрони. Знаеш, че скочи там. Добре, че стрелям по теб, там не умираш, ти си виж бе. ФПС-то ми 245, май трябваше честно мъж. Няма. А дето са им направили май помощни, бе. Не знам. Да, ти да. Много и неточно, нали? Шивачката! Шивачката! Това шивачка, бе! Аз вече нямам шанс да такива, че си с шивачка.
Да иде шивачката му да еба. Какво толкова съм пуснал чуваги, бе? Чакай да видя за какво става дума. Знам за това видя за толкова мощно. Не са мощни, просто ние сме слаби. 44%. Чакай, не играя. Те, чакай да влезе. Ти си тук. Чай вървя в моята база. Да си стегнеш някой хак, бе. Не, аз хак не ползвам, аз никога не ползвам хак. Колко да му убия, айде да му убия. Мараки. Откъде ти пише, бе? Когато моето сърце болеше, тикам да беше. Каката стая? Оа. Престана Томазе! Че как? Нали съм руснака? Нямам извест някъде видим какво ще стане. Овен! Че насетна. Два пищака с патлака, мацка в устата, тъгребете. Ага, зеки. То вие има, че да взема бубана. На колко то оставиха? На 52. Защо тая шилачка взе да се излага? Защото с двата пищака съм пълно прав, бе. Тя е взета. Не, пищаците ми пищак. Оха, сега съм с насраната помпа на баба. Нямам пищаците, че е тъпле. Да си пуснал хака. Как ще пусна хак, бе, човек? Без майтап не съм пуснал хак, бе. Аз даже не знам отде да се стегля. Мараки. Да има помпата, много можна. Оставяме на 3. На 3. Аз сега загрях. Що ходиш тихичко? Къде си, бе? На колко си? На 60. Уа, бързата помпа. Сега съм на 49. Що толкова ти пинга, бе? Не знам. Защото не знам. 200... Не тегля, без майтап не тегля. Човек, как, абе, тази шилачка мършавата? Като ти вземеш ще видиш колко смотана. Аз ще отърва от нея, обаче. Виж я. Шилачката! Настигам, тъй. Спасявай се, че ставам лош. 9, взех ти 9. И ти ми взе 9. Тя взима. Дай ти много тъпо оръжие, бе. Мисля, че да яко. Се! Стига, бе, това на терористите ти шивачката. Повярвай на терористите си шивачка да е по-добра. Къде си, бе? Ти е хубаво, бе. Ой, ти е хубаво. Убива един път, вика, ой, ти е хубаво. Не, ти си много забавен. Не, бе, то тук ти изписва колко взема, но вземаш 9, те взема 14. Бре, интересно. Аз пък ти взех 1000 по 12, колко ще? Когато моето сърце болеше, ти къде беше? И ти видя ли? Не. Аз искам шивачка, да мен много макив. Взима много малко. И не е точна. Ама тя се заблизък, бой. Не ли виждаш? Пък е тиха. Изведнъж те видях. Отивам на купон. Отиваш ти на купон. 8-5. Бубара. Кой е бубар? Не. 5-4-3-2. Сгазен съм. Съм си взел бубара, не е добре. 5-3-2. Едва ли си сгазен, защото аз с него не мога да играем. Това е много добро оръжие, бе. Хеклер и куф. Е си, бе? Акъм.
Петле! Как искам да такилна да си взема аз физите. Добре, защо стоя на едно място? Защо ми е водят? Какво? Сега, имаме войнар. Я. О, не, ти моето любимо оръжие. Аз му викам войнарката, защото чува седно си виж. Да, аз за те оръжие само хедшот ти бия, да? Взе хубавото. Хубавото на терористите 4-1 рифала. Я да то убия си взема поне някакво друго войно. Китай съм! Що ми изкачваш тебе, батко? 20 пъти... Значи 20 пъти ми изкарал къл човек. Аз не чакалях, аз Веско. Аз предпочитам да се разхождам. И това се чака. Така че той щото не може да играе. Добре, стигнахме до снимката с газа. Ой, че ми изкара къл, стига ват. Галюка! Галюла, какво беше? Абе, ето е хубавото. Много и точно. То е хубавото, за той. И след това идва калашника. Как извърча? Нагъзих това. Добре, много добра игра. Съм играл без хак отдавна. Аз не свикна да играя без хако и отиваш много. Ела тук се гледам, бе. Там видим с това биш научи да играя с хако иска. Най-сетне. Сега взех на някой узото, на някой джихадист. Това е М5. Мъпата. Ес? Това има на 3. Аллах Акбар. На колкото оставиха, Акбар? На 3. А я се стигна. Падам. Не ме стреляй. Фамас! Фама. Тей. Дай да стигнем поне, стигни един от нас да стигне поне до калашник и да свършваме. Къде си, я пич? Аз не мога да уча. Чакай, ти как ме учваш така? Пукнал съм да стрелям 3 патрона и нищо не се получава. Давай, след като да биш баси честата. Колко остави, честно? 29. Мамо леба. Ще ма биш, ще си Искам да играя дуемка. Че тя е МК-то преди калашник. Го взех калашника. А, ти ли? Скъсан съм. Аз мога да играя с калашника. Да, бе. Много лесен калашник, какво говориш. Не е лесен, ама би уникални хедшоти. Излезе, рибке. Сега ще Ай, скъсам. да се ходим. Ай. Може си в базата, викам, купуват си оръжие. Да. Оде си си купува. Да, в базата съм. Взе ли бобъра? Да. Лес. Аз съм на 16 ниво. На колко си е пич? Ето. Аз съм уби просто, не ме убия. Не, скалп! Кажи чао.
Бастай те скалта, брат. Да помните, брат май. Аз ли? Така да отнякъде. Къмпер. Как да бягам с ножа да те коля? То застои, ако направи нещо. Какво? Не загони го Тук има домати. Сега ще ме настигнеш, аз с този смотвания скал. Умри, бе! Стрелвите мъша! Взех си любимото оръжие, гледай коста сега. Защо не ми даде друго оръжие, бе? Аз защото то бих с него. Добре, че се самоубих тогава. Къде си, бе, пич? Да не ви ти даваш някъде. Къде акаш, ахи? А? Аллах акбар. Аз съм българин. Стих малко! Айде свършвам, знаеш ко? А? Ела да те свършва. И да варим... че тук много лаги. Не знам какво лагите. Не, ума пъпта ме замина се. Всяка взема аз калашния. Добре. Ще играем до скаут и дуемка. Докъде да играем? До скаут или дуемка? Абе, няма как да го убия с този шибания скал. Чакай аз да го взема, ще ме убиеш. Аз въобще не съм снайперист. Лата гръмна, бе. Аллах акбар. Где си? За хубавото. Как две, бе? А да, две. Галилео, аз съм гей. Оставяме на 38. Един удар не трябва да си вземаш нещо интересно. Да, аз съм на тебе. Нищо е. Кога ще го качиш този скин? Ей сега. Помаз. Още едно оръжие си... А, не, и калашника. Значи, още две. Излез ми, брат. Аз ще бягам като олигофрен, ще стрелям. Аллах акбар. Ех, мамин! Yes! Какво за се? Айде, немка, значи си ме бил. Знае после дойде моя момент. Това да излез ми някъде. А?
Излез някъде. Ей, направиш ми едно убийство сама от чалко. Ти са Семка, аз как да бия като са Семка. Семка е по-силна от аз. 20 minutes remaining. Тос пак, 20 минути. О! Какво бе? Това дето е като емка, само че има бинока. О, моето любимо значи. Добре. Значи, какво има наци? Смятаме, аз поне смятам, или съгласен ли си ти да е края на клипа, бе? Съгласен ли си това да е края на клипа? Ай. Това ли ще е края? Дай ме урежда. Добре. Килнахте като за довиждане и мерси, че гледахте нашия нормално уникален клип и до невиждане.